Децата са като птиците. Щом поукрепнат крилета им, бързат да отлетят, следвайки мечтите си. Оставаме ние, техните родители и учители. Колкото по-здрави корени и по-силни криле им дадем, толкова по-уверени ще бъдем в тяхното бъдеще. Вече повече от столетия възпитаниците на първо основно училище Иван Вазов творят историята на нашия град. Прославят името му у нас и в чужбина. През годините то се е превърнало в мисия и съдба за поколения свиленградчани, получили тук първите си уроци по родолюбие и хуманност. Училище Иван Вазов е неизменна мяра за високо качество на образователния и възпитателния процес не само в общината, но и в областта. Тук си дават среща традицията и новаторството, модерното и функционалното, младостта и опита, в името на една основна цел – по-доброто бъдеще на нашите деца. Грижата за всяко дете и развитието на неговия потенциал е приоритет на работещия високо квалифициран екип от педагози и възпитатели в училището. На своите възпитаници то предлага нова модерна материална база, която всяка година се усъвременява във връзка с потребностите на подрастващите и се подобрява благодарение на проектите, в които училището участва. Всяка година учениците се посрещат в преоборудвани и обновени класни стаи, кабинети, физкултурни салони, компютърни кабинети, зали за игри и отдих. Казват, че силата на добрия учител е в това да отвори вратата, през която ученикът минава сам. Тук работят педагози, умеещи да съчетават утвърдените традиции с отвореност към нови идеи. Основен принцип в обучението е поставянето на ученика в активна позиция по отношение на усвояването на новите знания и практическата приложимост на преподавания материал, за да се формират знания и личностни умения от децата за активно взаимодействие с социалната среда, уважение към гражданските права и отговорности, противодействие срещу проявите на агресия и насилие. Подготовката, която се получава тук, съответства на европейските образователни стандарти. За да бъдат учениците конкурентно способни личности, с изградени национални и общочовешки добродетели при подготовката им за социализация и реализация. Усилията на персонала са свързани с осъществяването на модерен, образователен и възпитателен процес за утвърждаването на младия човек като ценностен гражданин на България и света. Първият урок, който всички получават тук, е, че са знаещи и можещи вазовци. И те го помнят за цял живот. Затова красноречиво говорят резултатите от ежегодното национално външно оценяване. Те показват много добро и трайно усвояване на знанията по различните предмети, заложени в учебните програми. Училището по всички предмети е с по-високи резултати в сравнение с тези за областта и страната. Тук се създават условия за изява на всички деца в съответствие с техните желания и възможности. Водещи са принципите на демократичност, толерантност, прозрачност, здравата връзка с родители, за да може всяко дете да намери своето място, да разкрие таланта си в определена област. Заедно можем повече. Са убедени както учителите, така и учениците и техните родители. Ето защо в училище Иван Вазов голяма част от инициативите и осъществяването на проектите се провеждат съвместно с училищното настоятелство и родители. В разнообразните прояви се включват малки и големи. Есенна академия, отворени врати, полицейска академия,
Открити уроци по гражданско образование, състезания, конкурси, олимпиади и други. Много са изложбите, спортните прояви, организирани в и извън училището, в които учениците участват с желание и ентусиазъм. Радват изявите на състава за народни танци и хора с художествен ръководител Ирина Симеонова. Много са вече наградите и отличията му. Сред тях са първо място на Националния фестивал за автентичен фолклор в Приморско, втори места в традиционния национален фестивал Кит на Тракия пее и танцува и от 8-я областен форум на извънкласните дейности Знаем, можем и творим. Тук се раждат приятелства, които остават за цял живот. Споделят се най-съкровенните мечти, създават се дразновени проекти. Незабравими за всички ще останат екскурзиите, организирани съвместно с родителите до исторически забележителности в района и в страната. Развитието на създаденото доверие между ученици, учители, училищно настоятелство и родители е с цел промяна в отношението към институцията училище. Участието и класирането на ученици в национални състезания, конкурси и олимпиади е доказателство за качеството на труда на техните учители. Добрите изяви на децата в областта на изобразителното изкуство, музиката и спорта получават признание в множество прояви на общинско, областно и национално равнище. Да останеш при корените си или да полетиш към мечтите си. Всеки сам прави житейския си избор. Какъвто и да бъде изборът на децата ни, учителите от първо основно училище Иван Вазов са убедени, че техните възпитаници ще постигнат успехи, където и да продължат да се учат, защото са им дали и корените, и крилете. Държали са ръцете им, когато са пишели първата буква, наставлявали са ги по пътя към първите открития, творчески изяви, спортни успехи, но са ги научили и на най-важния житейски урок – как да бъдат стойностни хора.